Здравейте, твичери! Както повечето от вас знаят, заложих... Стига си, стига! Както повечето от нас знаят, жена ми беше събрала пари за кухня, аз инвестирах всичките пари за кухня във Вобле и пратих ги на японците. Стига, работива! Его и тука Марти изкърти цялата кухня още преди да сме почнали. Преди съм направил видеото и интрото. Направихме цвета лайм, благодарение на тези пари от кухнята. И всичките пари се избиха, давай ще има и за килер. Останете до края на видеото, ще видите как се прави кухня, как се прави килер, ще монтираме аквариум, ще монтираме шкаф за въдици, шкаф за воблери, изобщо ще бъде доста интересно. Ще правим мъжка стая, ще правим мъжка стая и женска стая, така че ще има нещо и за дамите. Ай! Случайно абонат на канала, фен на канала, ето го тук, изгледал видеото и се свърза с мен за кухнята. Е, какво по-хубаво, колега рибар да ти прави кухнята. Изглеждаше по съвсем различен начин, обаче ние разбихме. Освен кухнята ще правим и килера, елате сега да го видите поне него преди да сме го изтърбушили. Ето, килера го познавате доста добре, виждате за какво става въпрос, така изглежда, с Лави ще го променим от до. За сега е така, обаче има как да стане много по-добре с идеите, които имаш. Ще го направим, тук аквариум ще свети, пишете долу в коментарите според вас как би бил добър такъв интериор или с нещо по-светло, да вкараме ли аквариум или да не вкараме и така нататък. За сега се ориентираме първо към кухнята, защото по-важно е жената да е доволна, след това отиваме в килера и ще избушиме и килера. Сега за колегите, които им предстои да правят кухня и такива неща, да разкажеш както ми разказа на мен, аз до сега не съм правил такива ремонти. Предполагам, че и други колеги ще се сблъскат със същия проблем. А и все пак имаме 9% женска аудитория, те ще са много, много заинтересовани дамите да научат как точно се случват нещата. Пред как изглежда кухнята в момента, ето го дизайна, който го е направил техният дизайнер и архитект. Може да го видите ето тук. Зато ти трябва майстори да ти съборят стената, да ти шпакловат, дизайнер, общо взето хиляди неща, с които трябва да се занимавате. А по-добре да поверите всичко, цялата отговорност на един човек и след това вие да си ходите за риба. Аз не ни оставам. Да, сега някой не трябва да може да ходи. Да. И така, еми добре, действаме да видим докъде ще я докараме, след това отиваме с проекта с килера, да видим какво ще стане в този клип. Ще е много интересно. Ай! Стигнахме и до поставянето на кухнята. Сега идват майсторите, които ще поставят кухнята. Малко по-късно идва и рибарския килер. Там ще стане много по-интересно, така че останете. Ще видим какво сме успели да направим в тези 3 квадрата. Почваме отдолу, долните шкафове, да видим вентилацията, след това аквариума, след това рафтовете за примамки, след това стойките за въдици, които са на тавана и общо взето ще минем през всичко и останете до края, защото след като разгледаме килера, ще ви покажа кухнята и след това отваряме избирателно кутиите за примамки и разглеждаме какво има в тези рафтове, след като ще отваряме кутии и ще ровиме в шкафчетата. Все още се задъхвам от коронавируса, но вече го превъзмогнах и почваме да ги ловим, от следващата седмица ми изтича карантината. Шибнете един палец нагоре и се абонирайте, ако не сте го направили. Той шкаф го направих така, че да мога да го изваждам и да не ми пречи тук. Сега ще ви демонстрирам. Много подвижен, мога да го изкарам отгоре. Малко не е денивелация, но така е при панелките. Да видим какво има тук. Още не съм подредил изцяло. Това ми е кордата за магнет фишинга. Тук е някаква бомбарда. Все още не съм го подредил напълно. Тепърва съм в процес на подреждане, но може и да не го подреда до една година, така че реших да ви покажа това видео. Така и не стигнах до лед тази зима. Но си купих ледобур, така че следващата зима, ако има лед, очаквайте риболов на дупка на лед. Тук има някакви буклуци в тези шкафчета, които все още не съм започнал да подреждам. Това на опреново кълъвче си го взех от Сейшелите и ми е много скъп спомен. Има интересни неща вътре, но ще ги видим малко по-късно. Лодката е с дистанционно управление за хвърляне на захранка, но аз лично я ползвам, за да си снимам с камерата.
Тук имам раници и чанти за риболов. Помежду другото, имам много яка идея да направя безплатен рибарски магазин. Тоест всякакви вещи, които аз не ползвам, било то шап, дрехи, примамки, въдици, да ги сложа в магазин, в който ще може да си пазарувате оттам абсолютно без пари. Тоест идвате на място, тегли се томбола, избира се човека и така се определят редовете и всеки минава и си взима. Дайте идея как да направя безплатния рибарски магазин, защото хората от провинцията да имат шанс и те да си пазаруват. Тоест трябва да направя някаква секция, която да е безплатна в сайта или не знам. Давайте идеи долу в коментарите как да направим безплатен рибарски магазин. Предполагам, че и мои приятели се включат с неща, които не са им необходими. Не са им полезни, а пък за други може да са полезни за хора, които стартират или за хора, които нямат възможност да отделят за хобито си. Продължаваме напред. Тук е невидимата част и съм нахвърлял. С нощи оправях до 100 часа примамки. Гледайте тук какво става. То е някаква лудница с примамки. После ще ги оправя по-късно. Ето виждате и тук за какво става въпрос. А, този бас ми е един от любимите. А, ако не сте гледали клипа с Робо Фиша, може да върнете назад в клиповете и да го видите. Отново има раници чанти, тук си държа гащеризона, отново чанта с примамки. Тук ми е чантата на GoPro, идея си нямате колко е тежка и какви глупости има в нея. Камери, дронове, GoPro, смици, даветки, кабели за помпа. Тук пренасям риби от едно място за друго. Това се включва към запалката на колата и към него има помпа, с която пренасям риби. Само вижте с колко SD карти тръгвам на риболов, тук горе има още. Камерите си има още 4-5. Купих си резервна батерия за дрона, защото другата изгоря, 150 кинта, направена заболя сърцето. Маркуч, с който изпразвам аквариума. Тук е аквариума на детето, нахвърлял съм му супер много рибки, хора. Набъхал съм аквариума на детето с какви ли не цветни рибки. Скоро ще има хищници, когато на детето му писна тези рибки, ще вкарам хищници, които ще направят аквариума леш. Аквариума леш. Преди имаше хищни риби, може да гледате предишния клип. От стария килер, който беше мега як, лично мен на кефи адски повече. Имам си копче за сменяне на лампата, за сменяне светлини на аквариума. Барбуси, неонки, а е тук може да видите, има и огромна скарида, която прилича на гигантска хлебарка, пичове. Даниота взех много от пазара на подуяне. Трябва да има някъде рачета и жаба албинос в този аквариум. Взел съм му и гупи. Неонки, гупи и някакви други, които не им знам имената. Общо взето са някакви дребни рибки. Е там, мисля, че е там се е скрил рака, може да му видите отражението. Сладководен рак. Жабата албинос явно ще ви я покажа в друго видео, защото сега изобщо няма виждам къде се е завряла. Барбусите малки я държеше да ги взема, въпреки че са хищни, за сега са остъргали опашките само на неонките и то съвсем мъничко. Доста добре се държат, въпреки че нямат място в този аквариум и са доста хищни. Ето го, този шкаф съм го направил така, че да затваря аквариума. Много яко, много яко решение, което объркахме с 4-5 см и тази врата, вместо да се затваря, стърчеше е така е толкова. Затова другия аквариум отиде в Twitch Fishing магазин. И се наложи да поръчам нов и като цяло заради аквариума се забави клипа. Тук имам някаква китайска лампа, която е за 50 кинта, която ви показах как свети. Тук съм им приготвил храната. Това са рафтовете с кутиите с примамки, които ще ви покажа след малко. Още кутии с примамки. Тук историята е интересна, виждате ги гадчетата. Това са така наречените астронотоси или оскари. Бяха в Twitch Fishing магазина, в аквариума. Щупиха от бой рибите, които купихме от подуяне и махнаха люспите, хора. И заради това са наказани тук в този аквариум. Трябва да махна рибите, кой да ги подаря. Марто искаше да ги вземе. Ако не ги вземе Марто, ще ги дам на giveaway. И в аквариума в Twitch Fishing магазина ще сложа само хищници. И това ще е отделно видео, което обикалям абсолютно всички магазини в София за екзотични риби и екзотични животни. Какви неща се продават в София, просто наистина, това ще е следващото видео, така че ако не сте се абонирали за канала, го направете сега, за да не изпуснете. Тук уж бях си направил място за всички кабеляци, обаче нещо не ми се отдаде и съм набутал всичко тук. Трябва да се прави някаква преподредба, защото всичко е... Кое леш, кое леш! Аре, качваме се на високите етажи. Ето тук може да видите една боксониера в Лозанец, в примамки. Това принципно се ползва от ловджи. Е така стои във водата да привлича патиците, които да ги стрелят. Пичове, сега ще ви покажа какво има в тази чантичка. Тук има яко силикони, които може да разгледаме след малко. Тук има празни кутии или с примамки, които ползвам рядко. А, тук нещо интересно.
Тези ги взех, за да ги снимам. Може да ги разгледате на сайта. Има ги налични. Има нови цветове като тази. Сива, миши цвят. Има и любимата ми лайм. Хил лайм. Един приятел вика да ѝ пръсна козирката отдолу с оранжево, съвсем да стане лайм цвят. Този път бежевото съм го направил с бежево лого. Изглежда брутално. Шапките са 100% памук от Германия за 25 кинта. Изглежда доста добре. Талско синьо, черна, тъмно синя, нейви. Любимата ми за лятото морско синьо и штукарското зелено. И штукарското зелено. Канала ви, кефи и Стефенове, това е един от начините да го подкрепите. Пита като купите шапка Twitch Fishing или нещо от Twitch Fishing магазина, или просто да станете член на канала. По този начин ме подкрепяте. Тук са GoPro-тата, пичове. Това е нещо много интересно. Това е Макса. Но с него мисля да разнообразя гледната точка на видеята. Много полезна джаджа. Последните две видеа са снимани с него. Е, с тая джаджа се получават снимките, които снимате под вода и над вода едновременно. Е, се, то е лампион. Това дали ме базика за какво го носиш тоя буркан с тебе, ми носа го за една читава снимка на излет. И толкова водата е мътна, не става, тоя буркан си го носа общо взето постоянно, но е много трудно да направиш хубав кадър, особено в сладководни водоеми. Тая котва не е за лодка, това е специална котва за резане на папур. С нея ще си проправям места за щука, така че това ще е в отделен клип. С тая котва съм поръчал от AliExpress. Като си я представях три пъти по-голяма, тя е някаква детска, но все пак ще я пробваме по предназначение. И на тази кутия пише GoPro. Или не, джвъчки за GoPro-та, пичове, за които трябва отделен клип, ако трябва да ви ги покажа всички. И отзад моята трофейна риба. Пишете долу в коментарите, искате ли да направя ревю на GoPro Hero 9, както и на GoPro Max. Това другата си я продавах и си взех новичка. Магазина на Twitch Fishing се продават, както деветката, така и GoPro Max. Тая е чисто нова, сега ще я ползвам за пръв път, старата си я продавах. Има разлика в големината, цветен дисплей преден, така че пишете в коментарите, искате ли ревю на тези две бебчета. Тук пак има много примамки, това помежду другото е да приземявате дрона във вода. Пак китайска измишльотина, прикрепя се така отдолу на дрона и с тези две стереопорени би трябвало да легне във водата, обаче познайте. Потъва, не става. Е, това е нещо много интересно, това ми е един от първите оригинални воблери хора, с които съм ловил по Дунава. На рапала от Walmart за 2 или 3 долара. И с него съм увил разперчета. А да не говорим, че това е цвят, който го няма никъде. И в България го нямаше и преди, няма го и сега. Някакъв цвят вампайр. По-скоро има сантиментална стойност. А, дипърчета. Заредил съм дипър чирп, последния модел. Последния модел с чирп технология. Заредил съм го и в магазина. Тук имам още два резервни. Така и не успях да намеря приложение в спининга, но доста хора си ги ползват за костури и за бели от брега. Така че съм ги заредил да ги имате, който проявява интерес, ще оставя код. Някъде в този клип ще има код. Код, с който може да го използвате в рамките на една седмица с 10% отстъпка на всичко в сайта. Включително и на дипъра, включително на кутии, на въдици, на всичко, каквото се сетите. Така че следете внимателно за кода, пичове. След като намерите тайния код, отивате на twitchfishing.com, пазарувате си разни продукти, след което има поленце, въведете код, след това въвеждате в кода и давайте поръчи. Толкова е просто. Тук са ми кутиите от стелите, Van Ford, Diver Tate. В старата фирма, в която работех, търговците трябваше да ги раздадат без пари. Тия шишенца не се справиха, останаха 200-300 бройки. Аз ги взех, слагах им по един стикер и ги продавах по 5 лева. Всички много се кефиха. Това беше преди 3-4 години. А, тук си направих една чаша за мен, обаче излезна безобразно скъпо тази с карабинера. Излезна 22-3 кинта. Та няма да я пускам в серийно производство. Тук са ми шапките. За шапките трябваше да измисля нещо пълно, така че да седят на стената. Но и тук за сега са до. Няма да ги отварям сега, пак има GoPro-та. Тук имам още шапки и както се вижда съм фен на шапките. И стигнахме до най-хубавата част, тавана. Това е най-гениалното нещо на този килер, което успяхме да сътворим със Слави. Не ви заема място, не се държи в отделен шкаф, който да ви заема място, а пък същото време си държите въдиците. И е удобно. Тук са ми тагекито и шинигамито, Black Savage-а с Биомастера, Скалда, новата штукарка, която смятам да използвам тази година, Full Range с Van Ford, тук Salty Shape, също любима моя въдица, Бах от Треса, ще разцепвам басовете с нея, а, е това е много яко артефакт. Тая ми е за платените пастърви, а тази я купих за детето, много яка въдичка. Откакто съм карантиниран, аз мятам той гони шишето и се пуска таван си яко. Така се забавляваме с него, той хваща страхта, аз го дърпам. Въдичката е много приятна, юзер-френдли за деца и лесно се мята с тази макара. Общо взето имате 2, 4, 6, 8 въдици. Тук ми е осветлението, тук съм си направил вентилатор.
който всъщност дърпа от тук отдолу. Това не ви го показах. Казах така, че да си има вентилация. Тук все още не съм си монтирал решетката. Това е идеята да циркулира въздуха и да не се задуша. Защото докато кажеш здравейте твичери и въздуха в килера е свършил. Сега отварям една-две кутии примамки и отиваме да ви покажа как е станала кухнята. Кои кефът стикерите, може да разгледате една 30 дизайна стикера в сайта. Кутията е предимно за щука, но има и по-дребни примамки, така че ако се наложи да ловя по-дребни риби, ако щуките ги няма. Също джъркове, много як цвят на сами, Deadfold. Месец-два ще има наличности на Deadfold. Поръчал съм много бройки, поръчал съм джендърския, поръчал съм лайм цветове, така че очаквайте много скоро и следете на сайта кога ще се появят, защото ще свършат пак супер бързо. И ще чакаме чак до година да ни ги произведат японките. Този също се лови много лесно, но го спряха от производство. Този с тези suspending dots, това е за да контролирате плавността на воблера с тези уловни лепенки. С този воблер улових тези двете риби. Тогава той ми беше най-вървежен. Е, тази снимка много яка ще си оставя тук. Това ми е кутията за костури за пастърва. Такива кутии предлагаме и в сайта. Чакайте да ви покажа една кефалска кутия и една костурска и приключваме. Имам всякакви примамки. EcoGear CK40, само тайни. С тази кутия умъртвявате кефалите. Разбирате ли, има само бойци. Само бойци има тук. E39 е един от най-яките цветове, може да го видите на сайта. CK40 също убийствен цвят. Този на Lucky Craft. Ето го и този също е много добър, пак е 39-ка. Това са чубитата, също смъртоносни воблери за кефал. Той цвят се надявам да го намеря в някакви залежали складове и пак да го пусна за продажба. Сега видим какво има от другата страна. Добрите стари голдита, много грозни, но много ловящи. Ето това на Lucky Craft е много хубаво. Крак джакче, гигана. А, е това също е много добро воблерче. Много ги обичаме тие с топчето отдолу, с него ги попилях. Е, тук може да видите как ловим в задния двор на Азис с ето воблер, ето ги сцепих на Lucky Craft. Пак едно хубаво воблерче на Джаксънчето. Забравихме модела на този, дали ми го беше подарил. Една много интересна кутия, хора, с какви ли не гадове вътре. Змия, плъх и то отровен цвят. Плъхове, тие са ми подарък. Патици, перо от Палун, тип стример, още патици, плъхове, змии, прилепи. Да, тук имам даже два прилепа. Една от най-яките извратени кутии. Тук имам също много яки стример и подарък. Пишете в коментарите кой от двата килера ви кефи повече. Стария или новия? Ако не сте гледали стария, може да го видите ето тук. Или тук, зависи от къде се падне. Не забравяйте да търсите кода, който ще ви даде минус 10% на абсолютно всичко в сайта в продължение на една седмица, пичове. Все пак обещах и на женската аудитория на канала да покажа кухнята. Ето за какво става въпрос. Всичко е скрито в шкафове. Сушилня, пералня, стъкло така, че да не се цапа. Тук е хладилника, печката, пак подвижен шкаф, който може да местите също като в килера. И столовете са прибрани така, че се спести пространство. Тапицирахме старите столове. Не е много успешно, при квартален тапицер. И жена ми нарисува една картина за акцент на кухнята с цветовете от кухнята. Ако това видео ви е харесало, не забравяйте да ударите един лайк, абонирайте се, пишете долу в коментарите кой килер повече кефи, стария или новия. Ако това видео стигне 2000 лайка, пак ще направя видео подобно с ремонт, само че ще ремонтираме нещо друго.